Ямаме траур. Още новини след час. Времето. Търсете вика. Хванете го за рогата. Предимно слънце ще следобедът на 26 февруари с максимални температури днес между 7 и 12 градуса. Повече облаци ще има на северо-исток, там остава и най-хладни през деня с максимални температури между 4 и 6 градуса. Показвам, че не чу повече.